Чапа advanced. Ще бъдат advanced. Ще видим колко advanced ще бъдат тематиките. Аз се казвам Ивайло Христов и съм председател на DEV.BG. В DEV.BG редовно организираме подобни събития и не само. Две от следващите ни събития са малко по-да ги наречем така софт. Едното е игра, чрез която учим, другото е събитие, в което се упражняваме английски. Аз съм провел страшно много интервюта за работа в IT сферата и това, което виждам много често е, че има хора, които са супер добри технически, но не биват наемани, просто защото английския им говоримия не е достатъчно добър. Затова една от поредиците, които ще направим е събития, които да можем съответно да си говорим и да си упражняваме разговорния английски. Правим и още много други интересни събития, може да следите сайта и нюслетъра ни за тях. И след съвсем малко ще дам думата на нашия лектор днеска, но искам само да ви попитам това, което смятаме да направим, да наснимаме няколко снимки, които да качим на Facebook страницата ни и евентуално на сайта. Има ли някой, който е против това? Ако някой има против, да ми каже сега, ще фотошопваме или... Цената е известността ви. Така че, има ли някой против просто няколко снимки, така както сме група, по време на цялото събитие? Ще снимаме, ако някой има против да си каже, ще го... Изтрием. Добре, изтрием, че няма против. Отново благодаря ви, че сте тук и ви представям нашия лектор. Всъщност те са представили с някакви думи по-вземи. Здравейте на всички. Моето име е Александър Тодоров. Изглеждаме така, дали приличам се. Работя основно за тази компания, която се нарича Red Hat, и през останалата част от свободното си време работя за различни други по-малки компании. В момента консултирам за един български стартап, българско-израелски стартап, който се казва DEV.BG. Ще ви разкажа малко по-натам за него. Така, днес ще си говорим за това гръмкото название, как се управлява един QA екип. И обаче няма да си говорим точно за това. Ще си говорим за неща, които на мен са ми се сторили интересни или като някакви предизвикателства, проблеми по време на работата. До някъде се свързани с управлението на екип, но не непременно, така че може да намерите нещо релевантно и във вашата фирма, и във вашия екип. Така, започвам с едно уточнение. Като казваме QA Lead, най се разбира много неща, като четем CV-та за интервюта за работа. Идва хора, които всичко пише QA Lead, това, че един до един нямат прилика със себе си. Едното най-общо нещо, което е Technical QA Lead, аз го разбирам като човек, който отговаря за случването технически на тестването на един продукт. Аз лично доста дълго време това съм работил. Отговарял съм за тестването на Red Hat Enterprise Linux 5 през почти целия му lifecycle продукт. Той вече е отивен в live. Другото нещо, което разбирам под QA Lead, е човек, който се занимава повече с хората, работи с тях на ниво people и има някакви менеджерски функции. Това го работя сравнително скоро, някъде от около 2 години. Като поради естеството на моята работа, понеже не съм служител на нито една компания, в която работя, нямам точно ясно дефинирани отговорности нито в едната роля, нито в другата роля, винаги съм някъде малко по средата. Затова ще засягам и от едната страна, и от другата страна. Ще се радвам да ми задавате въпроси или пък да ме контрирате с нещо друго, ако усетите, че някъде се отнасям. Първото нещо, което на мен винаги ми е било много интересно, отиваме на ново място, започваме да работим по нов проект. Първо, как почваме? Аз съм си изградил някакъв навик, който в началото отделям примерно по един месец да се запознае с самия проект, с самия продукт, да кажем, че някакъв application, просто сядам, взимам софтуер, почвам да го ползвам, опитвам се да разбера какво прави. От една страна това ми помага да знам точно какъв е software under test. От друга страна, като нямам никакъв domain knowledge в това, което се налага да тествам или това, което ми е дадено, това просто аз нямам никакви предразсъдъци, също така ми помага да виждам проблеми или да виждам някакви кривини, които всички останали не ги виждат, защото просто вече са свикнали с тях. Използвам, запознавам се с софтуер известно време, оттам нататък
Друго нещо, което е задължително сядам, почвам да чета бъг тракер. Колко го чета, това вече зависи колко е голям проекта. Ако мога, изчитам всички бъгове назад във времето, за да разбера каква е историята, да добия някаква представа, нали, какви са типовете проблеми, които има в този проект. Например, в текущия проект, в който работя, Social Application за Forex Trading, CFD Trading, има много често бъгове свързани с преводи на различни езици. И на мен това веднага ми говори, че има нещо сбъркано с целият начин, по който се превежда приложението и съответно там е място, където може да се оптимизира. Това веднага, нали, се вижда, като изчетеш масово супер много бъгове и какво почваш да си ги класифицираш. Ако, примерно да кажем, проекта е в по-малко компания, той се променя много бързо, много динамично. Тогава няма смисъл да четете всичко назад, защото най-вероятно това, което ще прочетете преди половина година, то не е релевантно вече. Обикновено търси някакъв майлстоун назад във времето, 3 месеца и 6 месеца, когато се е случило нещо голямо, някаква миграция, пренаписване на фичери, евентуално ако е стартап компания, може да е пивотнала идеята и да се е променил коренно продукта или таргет на пазара. Нали, чета до тогава, нали, за да разбера в последната итерация на този продукт, последната му версия, какво се случва, какви са проблемите. И там нататък обикновено отиваме в една такава ситуация, че нямаме достатъчно хора в екипа. Много често, особено при малките компании, няма никакви QA или няма хора, които са dedicated на длъжност тестър и quality assurance. Има хора само, които са програмисти. Програмистите мислят по различен начин, нали, те винаги гледат да направят нови фичери в продукта, не обръщат особено внимание на тестовете, поне в повечето случаи, които аз съм попадал. Надявам се при вас това да не е така. Съответно, нали, стигаме в един момент, в който имаме продукти, имаме клиенти, искаме да се развиваме бързо, обаче почваме да имаме супер много проблеми, защото не сме написали продукти достатъчно добре, нямаме тестове или никакви, или не толкова много, и не може да си гарантираме, че като почнем да променяме кода, няма това да доведе до проблеми. И има един такъв нали, въпрос. Ако нямаме QA, тестовете трябва да ги напише някой девелопър. И тук първо трябва да ги дефинира просто като стъпки, какво точно да се тества, да определи кои са рисковите areas от приложението и кое няма смисъл да се тества. Това като го направи, след това обикновено се иска да се автоматизира, защото нямате хора, нямате и време да го правите ръчно. Въпросът е такъв, нали, с кои тестове ще започнете, с по-лесните или с по-трудните да автоматизирате. От една страна, ако почнете с по-лесните, ще почнете да виждате прогрес много бързо, имате едно тестче, 2 тестчета, 10 тестчета, 100 тестчета, кривата на прогреса много бързо така ще върви нагоре. Само, че пък тези тестове няма да покриват най-сложната функционалност, която вероятно тя ви се чупи най-често или най-критична. Ако почнете с най-сложната функционалност и най-сложните тестове обаче, тогава прогресът ви ще бъде много слаб. Ще ви отнема в началото супер много време, докато разберете как да ги автоматизирате тия тестове, да ги напишете, да сте сигурни, че работят както трябва. От друга страна обаче пък, като започнете с сложните неща, ще имате много добро покритие на core функционалността още в самото начало. Кой от двата варианта ще си изберете, зависи от това вашите девелопери на какво ниво са. Ако предположим, че малка бройка програмисти са успяли да напишат продукт, който вече има клиенти и се развива успешно, те най-вероятно са достатъчно добри, за да почнат от трудните тестове. Поне така моят опит показва, че хората са достатъчно добри да почнат да ги пишат. Отнема им 1-2 седмици малко да влязат в релси и да се засилят, обаче след това работата почва да тече. Оттам нататък, като мина трудното, става все по-лесно и по-лесно. Да, окей. Другата стъпка, която трябва да направите, и която аз съм виждал така често да се случва, е като почнат девелоперите да пишат тестове, вече да си намерите хора, които са по професия тестери и най-добре да могат да програмират. И опираме до следващия проблем, много често срещан в България. Или имате хора, които могат да програмират, обаче не разбират нищо от тестване, или имате хора, които са работили като тестери, разбират от QA, обаче не могат да програмират. Нали, кои от двата типа ще се наемат? Наемате си девелопери и ги учите да мислят като
тестери или се наемат тестери и ги учите на програмиране. И двете неща според мен са еднакво сложни. Да, не чух какво така? От двата и ги оставиш да се учат взаимно. И двата? Ами ако имаш бюджет... Ако имаш бюджет да наемеш и двата и да ги оставиш, нали, да се самообучават, още по-добре. Обаче някакси тия хора, като ги наемаш, се предполага, че те трябва да вършиш и работа. Нали, не само да се обучават. Според мен, ако наемете програмисти и ги учите малко, нали, да мислят като тестери, може би ще стане една идея по-лесно, защото вече програмистите имат логическо мислене, свикнали се по някакъв начин да анализират това, което пишат и може би ще им бъде по-лесно така да влизат в тестната. Но това пак е, нали, много индивидуално. Чувал съм за някои от големите компании, които имат офиси в България, че те основно наемат девелопери и си ги учат да тестват. Но това пак е индивидуално. А не е ли много по-ефтино да наемеш QA и малко да научиш да програмира? Той така и така ще си взима по-малката заплата, малко ще му дигнеш там, защото се не научил на някакви неща, но после се... Така. Ами това вече зависи какъв е подхода към наемането. Вярно е, че в България заплатите на QA-те обикновено са по-ниски, обаче според мен не би трябвало да е така. Нали, ако човек има достатъчно качества и разбира това, което прави, заплатата му трябва да е горе-долу на едно равнище с девелопър със същия брой години опит, който разбира какво прави. Нали, да си... Иначе, от финансова гледна точка е по-ефтино да наемеш хора на по-ниска заплата, които не знаят програмиране и да ги научиш. Обаче трябва някой да ги научиш. Ама това са годините опит, само този въпрос. Обаче това са годините опит, не се предполага, че той е изкарал примерно 5 години като QA, все нещо е научил, нали, освен ако не е дипломска квалификация. Колко тук са примерно 5 години QA и не знаят да напишат твой цикъл? Еми добре, кажете, дигнете ръка хората от вас, които не могат да програмират. Добре, един, двама, много малко. Добре, окей, супер. Въпрос е много сеща. Добре, аз имам друг въпрос. Да. Какво търсим като наемаме хора? Някой, който ще ни свърши работа или много хора, които ще лупат цял ден и за какво ги търсим тия хора? За креативна работа или някой, дето ще изпълнява 6000 теста? Защото едното е на цената на другото. Ако вземеш двама кадърни, нали, двама човека, които ще разбират и от двете, да кажем, както в случая търсим, може би ще са по-проактивни от петте. Може ли аз да кажа нещо относно въпроса, който да, кажи. Нали е един от най-ефективните начини да вземем човек QA, който има някаква идея от писане на код и добър девелопър, който има малко или много така мисъл на QA функцията и да направим така, че това е идеята на работодателите, те да намерят общ език и да бъдат добър екип, за да могат в процес на работа да комуникират по този начин, когато има някакъв бъг QA да се обажда или девелопър да се дописка до QA и да ни губим 5 години QA да се научи да Извинете, ли сте девелопър, който пише грешен код? Така, добре, значи всички девелопери пишат код, който не работи по някой, защото това е абсолютно нормално и никой не се го признава. Значи отговор на въпрос какви хора ще вземем, зависи изцяло каква е вашата фирма, какви са проектите, по които работи, дали е един проект, само един продукт или са много продукти, или са много проекти, ако сте някаква аутсорс компания, да кажем. И зависи от това с какъв бюджет разполагате за наемане и още какви други хора има в тази фирма като ресурс. Дали те ще могат по някакъв начин да помогнат. Вече вие, нали, всички такива предложения, които казват, те са валидни, ама, нали, зависи от компанията. На местата, в които аз съм работил, търсиме хора, които знаят какво правят и ще свършат работа, не търсиме хора, които са ефтина работна ръка. И търсиме хора, които, ако не знаят нещо, нали, показват, че имат така, желанието и умението бързо да се научат. Нали, пак строго индивидуално. Един друг въпрос, тук се появява, който наскоро ми го зададе Стефан Кънев. Дали, като правите нов екип, дали девелоперите QA трябва да пишат на един същи език програмен или не? И отговора пак е, нали, зависи. В Red Hat нещата, които работим, основно тестваме на Bash и на Python, защото такива са ни фреймворците за работа.
такава ни е средата, почти всичко пишеме на Bash или Python, много рядко минаваме на някакви други езици. Но софтуер, който се тества, е писан на всевъзможни езици. Има C, Java, Ruby, Python, PHP, C++, какво още не там, каквото се сетите. В други компании, примерно ако са по-малки, обикновено моят съвет е да се ползва само един език, защото девелоперите, ако са достатъчно добри в този език, ще могат да помагат на QA. Ако изберете различен език за QA екипа, трябва да имате поне един, който го владее достатъчно добре, че да може да научи останали. Изходихме от позицията, че нямате приема хора, които програмират добре. Ако имате, е супер право на вас. Ще се съгласим ли, че най-разпространените езици за тестване, т.е. за тестове фреймворк за нататък са Python и Java? Или не си съгласен с това? Аз бих се съгласил. Добре, тогава има много възможности това да се обърка проектите да не е на Python или на Java. Разпространените езици за application development в момента са Java, C#, PHP, JavaScript и Ruby и така нататък. И двата разпространения, откъдето ти можеш да търсиш DEV.BG, са търся QA, той място тук знам Java, защото той това знае, това не е разпространено. Да, трудно да ги синхронизираш. В DEV.BG най-много обяви се пише се търси с Java QA. Просто може би, защото Java е най-популярният език в България. Не знам нали който от коя фирма какво използва, но поне по обяви Java е най-популярна. Вече един друг въпрос. Аз ако намеря човек, който може да програмира на Java, нали, даже бих казал средно добре, не перфектно, но средно добре, той ако е програмирал една година на Java, ще му бъде доста по-лесно да научи какъвто да е друг език, отколкото ако изобщо нищо не знае. Според мен е много по-лесна транзицията между езиците, след като вече си научил един. Така че ако нямат, примерно имате изискване за специфичен език и този език не е особено популярен или пускате обява, обаче никой не отговаря на нея. Просто търсите тогава с друг език, с Java, с Python, намирате и обучавате хората и така. Някакъв друг коментар по това дали трябва да се пише на един език или на различни езици? Колко време отнема, така да се каже, един средно интелигентен QA да бъде обучен? Да, много зависи. Дефинирай средно интелигентен. Ще отговоря последния начин. Съвсем доскоро водих един курс, начален курс за Quality Assurance в Hack България и там част от хората, които бяха, работят като QA, обаче менюал, нямат опит с програмиране, другата част почти никакъв опит въобще сайти нямаха. И задачите там не бяха сложни, в началото почнахме с 4-5 часа Introduction to Java и оттам нататък, като им се зададе задача, те за една седмица общо успяваха да напишат някакъв код. Не перфектно, даже не средно добре, даже бих казал доста лошо, обаче успяваха да го направят, колкото да си направят упражнението. Така че ако има желание и седна човек сериозно да чете, може доста бързичко да навлезе. Мога да ти дам и друг пример. Има хора, които 6 месеца даваш им една книга, където пише всичко, има упражнения, и те сядат по очите, тия не правят упражненията и нищо не научават. Това е... Това за този случай, в смисъл, когато той не иска да възприема и с понето да му наливаш, няма да стане. Всеки човек възприема по значи не можеш да слагаш хората под един образен начин, защото всеки учи различно, на всеки нивото е различно, всеки човек мисли по различен начин. Все пак има някакви разумни граници. За мен ако нищо не разбираш от програмиране, в смисъл, чувал си, знаеш какво работиш в IT сферата, но не можеш да кодиш, 6 месеца с една разумна граница да прочетеш една книга и да почнеш да правиш първи стъпки лека по лека от нататък. Пишеш едно текстче малко код и лека по лека се учиш и вървиш напред. Ако до 6 месеца това не си почва да го правиш, очевидно няма да почнеш след това да го правиш. Поне аз така си мисля. Едно друго нещо, което на мен е много любимо, така наречените флейки тестове, или такива, дето един път минават, друг път не минават, неопределено. На мен ми прави впечатление, че доста програмисти имат трудно това да го схванат, защо се получава. На тях им е трудно да схванат, че може изходните условия на средата, в която се пускат тестовете, или стейта на системата, в която се тества, да не е точно такъв, какъвто те си мислят. И съответно не са го предвидели в теста, той някъде се счупва. По един от проектите, които в момента работя, има доста такива тестове, непрекъснато се налага да ги отправяме, което си доста голяма технология.
но пък също ни прави впечатление, че като почнеш да го обясняваш на програмистите, защо така се получава, така нали, поемат, възприемат го и се кефат, че ви се оправят тестовете. Значи оправя се кода на самите тестове. Демек има тестове, така ли? Не, значи, примерно, давам пример. Тоест не е проблем на програмата. Добре, давам пример. Трябва да не успеш базата данни, после нещо успеш, обаче базата е умряла и ти не си я мокнал, да речем. Нещо подобно, примерно търсиш някакъв потребител в базата данни и той трябва да е създаден, обаче не е създаден и съответно те сега няма такъв потребител фейла. И проблемът, че не е създаден е, защото ти не си го създал. А в друг случай, да кажем, като пускаш тестове, те се съхраняват в различна последователност и потребителят, който търсиш, е бил създаден от някакъв втори и трети тест. Това е по принцип грешно да създаваш така различни тестове и след това да ги използваш за друг тест. Да, грешно е, обаче програмистите това го правят редовно. Което води, ето този проблем, че един път минава, друг път не минава. Това означава, че те се направи труда така един ден да прочитат твое тестване или другите тестване и така нататък. Първата статия, когато го отвориш, ще го пишеш това на втория отзад. Добре, значи тук отпред ми казват, зависи какъв е рейт на success, който е 99%. Ще ти дам пример нали знаете какво е Eclipse? Eclipse идея. Така, в него има близо 200 000 юнит тест. Един от основните мейнтейнери на Eclipse българин, моят приятел, аз го питам, добре, Дашче, имате ли такива тестове, дето един път минава, друг път не? И той казва, ами имаме, това са около 1%, не са много. 1% на 200 000 теста са 2000 теста. Значи всеки път нещо се чупи. Или трябва да се оправят всичките, или просто казваме майната му, това се знае, че се чупи и продължаваме нататък. Я да не са толкова важни. Да. Нали ли да ги изтриеме? Ако всеки път ще ги игнорираме, също успех може да ги изтриеме. А вие при вас какъв е рейтът, който минава? Ами не съм го мел, честно ти кажа. Не съм чувала за 100%, никъде. Да, значи ако има такива кейсове, дето всеки път се чупат, очевидно в тях има някакъв проблем. Просто е трябва да правим почти не се прави. Да. Нали, говорим за случаи, в който един път един кейс минава, друг път не минава. Такова, нали, неопределено. Това трябва да се направи анализ, да се направи да минава. Като не се прави анализ на рандъм, да, девелоперите това не го правят. Точно това следи тук. Девелоперите много неща не правят. Да, нали, това е един от моите проблеми. Аз опитвам да ги накарам, нали, да мислят за това нещо, като видят такъв проблем да си седнат, да го анализират. Написали са един тест, който си мислят, това е супер перфектно, нали, на мен минава, нали, на моя лаптоп, пускат го в Jenkins, той се щупва. И така, ще го пусна още един, ребилдът просто, като Jenkins Rebuild, той минава втория път, окей, всичко е за мен супер. И никой не си прави труда да седне и да се опита, това един път се щупи, да се опитам аз при мен да го разпродюсна, така че да се щупи, нали, да го оправя. Да, нали, много фактори влияят дали те ще го правят или не, просто казвам, че го има. Това защото са програмисти, ако са QA, тогава 50% не минава. Да. Естествено. Добре, стигам до момента, в който имам вече екип. Той е достатъчно голям, обаче основно джуниор. И аз имам такива проблеми. Нали, имаме хора с по-слаби технически познания. Основно визирам, нали, че не могат да програмират в България. Въпреки че работя с екипи в чужбина и там има доста хора, които не могат да програмират. И ми прави, нали, впечатление, че там има много такива хора. Това, което, нали, аз правя с такива хора е просто ги перваме. Ако може един QA с един девелопер да се перне, най-добре. Девелопер обяснява QA как се програмира, пък QA му обяснява виса. И тук нямаш никакви тестове, нали? Тази функционалност въобще не си е домислил как трябва да стане. И тук може да се счупим и какво ще стане, ако какво си. Почва да му задават такива въпроси и взаимно си помагат. Когато обаче екипа ви е наистина доста неопитен, тия PR сесии, при PR трябва горе-долу хората да са на едно ниво. Когато екипа от QA е по-млад и по-не разбира, тогава тия PR сесии стават в ментор сесии. И това почва да отнеме доста повече време. И така, нали, поне това, което аз се забелязвам е, че не можеш да обясняваш на повече от един човек едновременно. Поне аз не мога. Като седна да обяснявам на даден... Добре, казвам, защото не съм жена или какво да направя, не съм жена.
Значи ще нямаме повече жени тогава. Да. Като седна да обяснявам на някой колега, например, за програмиране или за RSpec, и просто, или дори само за Git, как се ползва Git в Command Line на Linux, фащам се, че само на един човек едновременно мога нещо да обясна. Като почна да правя на повече от един човек, на двама или на трима едновременно, забелязвам, че всеки прави различен тип грешки. И един като направи една грешка, която другите не са допуснали, аз трябва на него да му обърна внимание, да му обясня каква е грешката, как да си поправи, за да може да продължи нататък заедно с останалите в упражнението, което прави. По този начин обаче останалите трябва да чакат. Нали? Нито за едните е добре, нито за другите е добре. И затова не избягвам, взимам си един човек, сядам си с него, казвам днес 5 часа, примерно ще правим едитос и почваме да го правим. Когато обясняваш на всеки грешките, как се случва в други ден, след това ти ги научиш, но няма друго. Това, че ние се е случило, ти ще се виждаме. Вече така се предава. Да, това е смисъл. Хубава забележка, това да, като обясниш на някаква грешка, другите да видят просто за да се виждали, да са научили. Но това е хубаво, да. Нали, въпросът е колко бързо искаме те да се пак да свършите работа, не само да ги обясняват. Да, възможно. Да, възможно. По случайност, възможно и някои хора просто правят каквото им кажеш, докато други не те изчакват да им обясниш до край. Да, добре, аз разбрах, почват да правят нещо. Нали, бъркат някъде, то нещо стана. Така. За всички тия неща, нали, да се обучаваме, да се менторваме, да се пераваме, това отнема страшно много време, адски много време. На мен аз си фащам, че като седна да обяснявам на някой, може целият ден да ми отива само да седа с някой, да му помагам в нещо. И нали, никаква друга работа не върши през този ден, аз не съм продуктивен. Това също е работа. Да, моля? Това също е работа. Да, това също е работа, само че ти освен това на главата имаш някакъв продукт, имаш някакви бъгове, също така, които си седят там и си чакат. Да, нали, просто се натрупва, да, кажи. А за колко време правите, например, кажем хората са на едно ниво, QA ниво, горе-долу за колко време горе-долу се изчерпва тази двойка? Че в един момент почва да кажем QA намира бъгове на девелопър няма какво повече да научи QA. Винаги има какво да се научи. Винаги, трябва да се изчерпва. Иначе такива прямо сесии аз правя, докато това, за което се перваме, било то прямо да се научим да работим с даден инструмент, или било то да се научим на конкретен програмен език, или на конкретен фреймворк. Нали, докато това не се изпълни, до тогава ги правя. Докато двете звена могат да вършат самостоятелно. Да, като видиш, че човекът почва сам да се оправи и ти не си му необходим. Нали, имам такъв човек, който само кажи ми това, кажи ми това, кажи ми от тази книга, примерно, в коя глава пише отговора на този въпрос, нали, малко да засегна тематиката. Нали, аз му казвам, той сам се оправя, не е нужно да стои непрекъснато при него и по-подробно. А change след какъв период? Моля? Change of pair. Да кажем нов QA. Или нов друго, просто име. За сега не съм стигнал до там. Не мога да ти отговоря. Всяко другия месец, като мен може да ходиш, ще ти отговоря. За колко време един QA се изкривява и почва вече да не вижда нещата в едно проект? Той все повече започва да вижда според мен. Не, има такива моменти, примерно това е доста хубав въпрос, да. То пак е субективно до човека, разбирам, но все пак. Аз мога да ти отговоря лично, аз за мен си, аз се изкривявам като свикна с един продукт или с дадена дейност. Нали, вече да мога да я правя, как се казва, с затворени очи на сън, тогава вече просто почвам да игнорирам всичко останало и почвам да не забелязвам някакви странични ефекти, които при някой нов, фреш, той ще ги забележи. Добре, за мен пък е обратно, тук е супер странно да го казах, защото аз винаги се целя да съм супер мастер в проекта, да ми трябва спецификация на един вид, защото я знам наизуст, тогава намирам най-лесно бъговете. Цъкам някакъв бутон и ако стане нещо различно от това, което съм назубил, защото аз знам точно какво трябва да стане, знам, че е път. Няма как да я забележа translation и localization проблем. Пак така ще отворя испанската версия на проекта и ще има нещо на български, няма го видя. Да, пълна спецификация. Добре. По въпроса за времето, тук има една интересна статия, казва се How the Outsourcing Industry is Killing Push, написана от един румънец и той там обяснява
за аутсорсинг и така нататък. Обаче той казва така, има един много лотинг поинт в целия му блогпост, че не може ти да менторваш един човек синьор да менторва 5 джуниора. Той казва, трябва да са 50 на 50. Нали, един синьор за един джуниор. Аз бих казал един синьор максимум за 2 джуниора. Нали, много съм съгласен с неговата теза, че просто изиска супер много от човека, който ще менторва, за да се получи качествено. Иначе нали, просто си губим времето, не направим нищо. На Мария, тя от началото на годината става доста известна в интернет тази статика, много хубава. Друг такъв проблем, който мен супер много ме дразни е имаме задачки за работа, имаме бъгове да верифайваме, нали, имаме си релиз цикъла на продукта и като се мислиш обаче работа не е толкова много, може да се свърши примерно за 2 или 3 дни от седмицата. Обаче всички тези задачки идват по никое време, някакво е такова накъсано. И през една част от времето QA-те сме на стендбай, чакаме, през другата част имаме супер много работа и бързаме да свършим, защото искаме да си ходим, нали. Все пак в края на работния ден не е да стоим овертайм. Много гадно нещо. Освен това, докато чакате и не знаете какво ще се случи, вие не можете да си планирате времето през деня, дали първо ще четете, дали ще пишете код, ще автоматизирате някакви тестове или ще се учите по някакъв начин. Според мен това много спъва продуктивността на целия екип и решението за мен е да се планира и работата, като планирате вече видите кое не работи, да почнете да си го оптимизирате. Още много давно на най-първото ми интервю ever за работа в IT сферата беше в една компания, там беше за позиция Quality Assurance. Човекът, който ме интервюраш, ще каза така. Работата на QA е да знае какво ще прави всеки ден от днес напред във времето 6 месеца. Ако знаеш какво ще правиш и какви задачи ще имаш и си планира всичко добре, нали, тогава явно си свършил добре работата. Аз обичам нали, времето ми да е планирано, да знам по кое време от деня или в кой ден от седмица ще ми дойдат определен тип задачи. И да кажем, примерно, в Red Hat имаме нов снапшот всяка сряда, без изключение. Имаме една седмица да изтестваме абсолютно всичко по него. Всеки знае, че снапшотът се получава в сряда. И ако случайно нещо се забави и имаме проблеми, нали, просто изчакваме докато дойде следващия снапшот. Така си планираме работа, така си планираме календара и за сега вече 10 години работи с тях. Почти не сме изпускали дедлайн. Или сме го изпускали с много малко, примерно една-две седмици. Друго нещо... Да? Защо сряда, според теб? Ами сряда, защото не релизваме в понеделник, релизите ги правим във вторник. Понеже в понеделник всички са гръмти, правим релизите във вторник на предишния снапшот. И понеже сме направили релиза във вторник, съответно новия снапшот го билдваме за сряда. За това. А пък в Tradio в началото пак беше такова хаотично и възприехме един подход да деплояме само 2 дни от седмицата, вече стана само един ден от седмицата, който е вторник до 15 часа, защото ние не правим регрешен тест преди и след самия деплой, да знаем, че всичко така горе-долу ни е окей, да сме доволни от това, което ще деплойнеме. Ако случайно си изпуснем дедлайна, той остава за следващия ден, като до сега не е имало случай, в който нали, да има нещо супер спешно, такова супер важно, което трябва да нали, веднага да се деплойне и да бъде след този дедлайн от 3 часа след обед. Може да. Тъй като говорите в момента за компанията, в която работите, моето наблюдение е, че почти всички компании имат различни методи на работа. Да. Дали Scrum, дали Kanban, така нататък. Може ли с 2 думи точно да кажете в кой метод ви работите и екипа как ви организира? Защото това е много голямо значение, поне според мен. Девелоперите как ще работят с QA и UI дизайнерите. Да, значи в едната компания, където работя в Red Hat, там е основно Waterfall, поне с които аз работя и продуктите, които те разработват. Дали, то си е тип корпорация, такъв тип структура на компанията. Докато в стартапите, които съм работил, те са Agile екипи, в момента сме Kanban. Да. Благодаря. А после организирал съм си работата, супер доволен съм, че ми остава време да свърши нещата както трябва и идвам до момента, в който ми трябва някаква инфраструктура,
Искам да имам някаква тест case management система, в която да си опиша всичките тестове, да си следя изпълнението им, резултатите. Искам някакви стейджинг среди да имам, защото нали, само с една не става, обаче и с две не става, защото на девелоперите едната им трябва да си тестват някакви неща, които ще щупат. Нали? Искам wiki да имам, в която да пише някаква документация и така нататък. Една камара, супер много инфраструктура. И какво се случва? Нали, обикновено няма някой, който само с това да се занимава, освен като компанията не е супер голяма, трябва сам си го направиш. И мен това, което винаги ме е специално, че нали, опита ми от тестване на Linux е достатъчно много, за да знам как да си инсталирам и конфигурирам някакви такива сервиси и да си ги хостам сам. Нали, това в едни компании може да стои като проблем, в други може да не стои. Поне при мен така се е случило, че всичко, каквото ми трябва сами да си го дигнем, сами да си го мейнтейнеме. Ако има бъгове, първо тест case management системата, така ползвам, тя има бъгове, съответно сам трябва да си го правиш, затова трябва да можеш да програмираш. И въобще изобщо супер готино става, когато всички могат да програмират, за да вършат и тези неща. Нали, по-готино е да имаш сисадминче, който да ги прави, ама като нямаш, си ги правиш сам. Те имат cloud версии. Да, някакви неща имат cloud версии, вече дали искаме да ги ползваме, това е по решение на политика на компанията. Едно нещо, което на всички ви е дълбоко познато, да имате неясни requirements за продуктите. Надали има въобще продукти с ясни requirements, обаче те понякога са хипер неясни. В началото така до преди няколко месеца ползвахме стандартния начин за описване на тест кейсове. Нали, първо това, след това, трета стъпка това, очакваме резултати, това. Което беше окей. И после реших да пробвам given when then. И сега ползвам given when then. Което за мен е доста по-добре, смисъл. Много повече ми харесва да го ползвам. Много по-лесно ми е да чрез given when then да разбирам кога requirements не са ясни или кога имам много въпроси, на които нямам отговор. Тогава просто казвам, добре, окей, какво става в този случай, какво става в този случай и чакам да ми се отговори. Другото, което забелязвам е, че като ползвам given when then, някакси много по-лесно се вкарвам в Rails и да мисля от гледна точка на потребител, от гледна точка на бизнеса, нали, какво трябва да постига този продукт, за да върви бизнеса напред, а не от гледна точка техническа имплементация. Преди съм имал супер много такива тест кейсове, които правим един тест план с 100 тест кейсове, обаче всички тестват нали, някакво ниво имплементация. И се оказва обаче, че накрая продукта, половината фичери да иска клиента ги няма, нали, не прави това, което иска и айде в следващата версия го правим. Нали, някакси, на мен поне given when then много повече ми харесва, много по-ясно ми става, като почна да се описвам и да си анализирам по този начин нещата. Съответно пак, нали, като решите да ползвате такова нещо, правите обучение, скоро правих едно обучение и така доста добре се получи, хората веднага почнаха да пишат given when then сценарии, също и девелоперите почнаха малко да пишат такива сценарии. И това, което се опитвам в момента да направя в голямата компания е нали, продукт хората и тях да ги накарам да пишат given when then сценарии или поне да си мислят по този начин и да ми дават информация, аз ще ги пиша. Другото, което е, като ви казват нали, на ясни requirements, трябва някой да казва, нали, не, това не може. И нали, по принцип е доста трудно, защото всеки от вас иска да деливърнете продукт. Девелоперите искат да го накодат, искат да има нови фичери, с които продуктът да блесне, вие трябва да ги тествате. Имаме един екип в Red Hat, който се занимава с поддръжката на RPM, това е инструмента за инсталиране на какъвто и да е софтуер в Linux. И като отидеш в техния IRC чат, почваш да задаваш въпрос, отговора винаги не. Еди, какво сме? Не. Ама това как се прави? Не. Ама може ли не? Винаги всеки отговор се отговаря с не и чак след това почва да ти обясняват защо не става. Нали, това е може би единственият екип, който на всичко казва не, защото ако щупиме RPM, чупиме оттам нататък всичко в Linux, защото не може да се инсталира нищо. Освен това, нали, RPM е доста legacy софтуер, така или иначе. Нали, смисъл, ние не сме и аз лично не съм на нивото на тия хора, дето от тях зависи всичко, дещо има в Linux. Така че понякога, нали, доста често даже казваме и да. Обаче
идва момент, в който трябва да кажете, не, това няма да стане, нали? Не е добрата идея, измислете, върнете я назад, помислете малко повече и като ви е ясно какво трябва да се случи, тогава, нали, елате пак. В малка компания, ако спреш релиз, как те гледат после? Мисля, кажеш, не, това... Много лошо. Приложението ми не е готово. Ама той има голямата компания, пак е лошо. Брекът спреш релиз. Да. Повярвай ми, значи спирал съм релиз на Enterprise Linux за 2 седмици, някъде по средата беше на версиите. Тогава имаше доста сериозен проблем, който се открих в последния момент и просто нямаше как. И на главата ти висят 100 човека, които са обещали, че продукт ще бъде на еди коя си дата релизна, защото трябва да бъде обявен на еди коя си конференция, защото има keynote в еди колко си часа, нали? И ти кажеш ми, сори, пичове, то не е готово. И те казват, дай, по-бързо. И седиш там, нали, девелопер ти кодът, опитват се да правят проблема, ти седиш, тестваш, не става, това не е така, това сме го пропуснали, нали, не сме предвидели то кейс, айде, нали, нов билд, айде пак тестване и става една лудница огромна. Търси се от комфортност? Да, смисъл, нали, в малката компания същото, като спреш релиза, искаш да го направиш максимално бързо, нали, ако е нещо сериозно, искаш да го оправиш, искаш продуктът ти да е готин, обаче като променеш кода, трябва да тестваш. И съответно, като си го спрява, като си закъснява, всичко ти се качва на главата и става един огромен стрес. Затова, нали, аз искам да казвам не на някакъв по-начален етап, още като идват изискванията и като ни казва, айде да правите и това, нали, за да не се случват такива случаи, в които става не. Аз ще ви кажа, примерно, имаше такъв случай, който ми се случи някъде зимата беше. Афилиейт система, в която хората, нали, афилиейтите генерират някакви комисиони, има един бутон, нали, дай ми парите, това нещо генерира към тях плащане. И като натиснеш този бутон, дай ми парите, и след това можеш да го натиснеш пак. И можеш да цъкаш така, дай ми $100, дай ми $100, дай ми $100. Нали, и очевидно системата беше тествана и работеше и всичко беше супер, обаче този бутон никой не го беше видял. Нали, защото не ни беше ясно това как трябва да работи. И айде в последния момент, нали, оправяй го, нов релиз, кофе тръп. Така, стигам до момента, в който, нали, пишете, нали, ние сме QA, пишеме тест планове, тест кейсове и когато си работите по продукта активно и тествате активно, това е окей. Обаче, когато започнете да занимавате с повече менеджерски такива дейности, вие се откъсвате от активната работа в продукта и на мен лично ми става много по-трудно да пиша тест кейсове, да пиша сценарии, да пиша тест планове. Ако не съм запознат, нали, в момента какво е текущо състояние на нашия продукт и кой какво работи, какви проблеми сме имали напоследък, какви са новите фичери, които искаме да вкарваме. Това се опитвам да си го разрешавам по някакъв начин, нали, като правя peer review на това, което са написали другите колеги. От една страна, нали, за да им помогнеш с някакъв опит, ако ти си по-старши. От друга страна, по-скоро лично за мен си, за да се запозная всъщност какво работим. И пак стигаме до още. Идват продукт оунерите, казват, добре, сега ще направили сме една супер готина функционалност, трябва да тествате. Или решили сме, така между другото ще пуснем и един мобилен ап, той за iOS, обаче ще пуснем и един за Android, нали, айде него да тествате. И даже ми се случва, нали, да идват и още един нов продукт, който е тотално unrelated с това, което друг екипа работи. И казва, добре, вашия екип има ресурс, нали, давайте и това, нали, тествате го него, защото просто няма кой. И тогава какво правите? Нали, вие нямате достатъчно хора, така или иначе обикновено, да тествате всичко, което искате. Нямате време, времето ви е планирано, разчетено по някакъв начин, сте си предвидели доколко ще ви стигне и като ви се струпа още работа на главата, си казва, добре, сега пак къде да го набутам, как да го сместя и него към всички останали задачи. И, нали, моят подход е винаги, опитвам се да направя абсолютно минимум от тестване, който е необходим за съответния нов продукт или нов фичър, който ми идва така изнеделица. И след това се опитвам просто да го набутам на някой друг екип, който е по-свободен.
Обикновено това се получава, като имате cost management в компанията. Не е нещо, поради което QA вие може да направите като екип. Просто идва някой и ви казва, добре, няма кой го прави, ти го прави, твой екип да го прави. И ти, нали, и да викаш не, и да не викаш не, този продукт като е релизнат вече, някой трябва да го изтества. И понякога, нали, случва се, просто такива екипи се създават, прави се нов продукт, без да се мисли кой му е екипа, и след това постепенно решава, добре, тук трябваше да имаме QA екип, почва да се назначава. Така. Тук отивам малко вече към тази по-персоналната част, нали, с хората, която работим в екипа. Един от трудните въпроси за мен е, значи човека не знае, не може или не иска да свърши дадена задача. Това как го разбирате, аз не знам. Ако някой ми каже, ще съм много благодарен, на мен е много трудно да разбирам каква точно е причината човека, нали, да не си свършил работа. Ако е примерно време, обема на работата е много голям, големината на екипа примерно не е адекватна, това е лесно, просто правя си извадка с някакви други екипи и опитвам да се поставя, да видя, нали, това ли е причината или не е. Обаче ако не е това, оттам нататък, нали, вече за мен става по-трудно. По-често си говорите с този човек. Допълнителен въпрос. По-често, да. Обръщам повече внимание в случая. Да. Който... Ами има и такива дет не казвам. И ще опиташ, все пак си... Ами си да, менеджер ли си, смисъл, трябва да се опиташ с като говориш човека по някакъв начин, така, нали, да се фанеш да си говориш с него, доста по-добре се получава. Наистина. Но няма време. Това е другото жадно нещо за мен. Мотивация. Значи аз лично за себе си винаги съм бил супер мотивиран, не ми е необходим някакъв такъв външен фактор, който да ме дърпа напред. Като знам, че имам работа, и си казвам, окей, имам работа, сега сядам и си върша, правя си план на времето, сега първо ще свърша това, след това втора задача, трета задача, и докато не свърша работата си, седа и си я върша. Нали, стоя си по нощите, доколкото е необходимо, това нали, по никакъв начин не ми пречи, за мен си е съвсем нормално. Има хора обаче, които очевидно трябва по някакъв начин да бъдат мотивирани. Било то да научат нещо ново, било то някакси да направят една крачка допълнително и да свършат една задача извън работното време, която те не са очаквали да имат. Как да мотивираме хората? Нали, за мен това е много трудно. Не знам. HR менеджер, да. HR менеджер, тук някой каза, трябва да си познаеш хората. Аз това лично бих така го учел за моя слабост, защото или работя в компании, в които не работя на пълен ден, или работя с екипи, които са ремоут. И нямаме възможност да седим примерно на обяд, да пием бира и да си говорим. Нали, така че да познаваш хората, лично за мен е доста по-трудно в тези ситуации. Ами не това, което според заведете смисъл. Значи какво е социалното положение? Дали опита, такива неща. Смисъл, това не е нужно много време, за да се разберат тези неща. Значи ако има сега, например, имате жена, да кажем, в екипа, женена с деца, но е ясно, че е смисъл там, те определят времето спрямо това се проверят с готови, да гледат децата или да ги вземе така мъжа. Малко по-други неща, какво ще отиде да пие бира, стъмта, когато дойде да ще изпразнява. Не, той ще дойде, може да се изпразнява. Какво ги интересува и какво искат да направят? Какъв е социалния статус в момента? С 8 часа на ден в офиса или там някъде, после отидат да пият бира и се връщат пак в студиото. Така че го накараш да направи нещо извън. Ще му предложиш. Ами добре, аз работя без 12 часа. Ами аз съм, това хора, които познавам. Пари няма, нищо. Защото аз съм за човека и се преценя сам за себе си, доколкото от това време, като го инвестира, какво му да. Според мен това си е точно до лична мотивация. Какво значи да мотивираш някой? Ако човек няма собствена мотивация за нещо, без значение какво е, никой нищо не може да прави по въпроса. Ела да ме накарате да направя нещо, което не искам. Няма как да стане. Мога да не мога да те мотивирам, обаче мога да демотивирам. Това мога да рече. Ако искам нещо, по-хубаво да кажи, че ще да направя. Към мотивационната част,
Нали, ние два принципа, разделяме модели, който това е същия принцип на всичкото програмиране, на всичкото нещо е IP. Като имаш някакви големи задачи, нали, разделяш ги на малки части, като има някакъв голям проблем, разделяш го, опитваш се го разделиш на малки проблемчета и по някакъв начин, нали, стъпка по стъпка се опитваш да ги решаваш тия и да вървиш така. И като го направиш един път, след това, нали, повтаряш. И това е. Нали, забелязал съм, примерно има хора, които, особено по-млади, които се опитват да учат нови технологии и да влязат, нали, бързо да навлязат в сферата. Те, примерно, си поставят много високи цели и казват, аз искам да се науча за 2 седмици. На всички ми е ясно, че това няма да стане за 2 седмици. Те обаче упорят. Не, аз сега ще прочета тази книга, прочел съм един път от кора до кора и след това съм бог. Сядат, изчитат, нищо не им влиза в главата, тръгват да правят някакво упражнение, да пишат код. Не се получава, хората се демотивират, като подявали се това ужасно трудно, аз съм супер глупав, нищо не разбирам. Нали? И не става. Конкретно за книгите, моят съвет е към хората, които са по-начинаещи. Прочети книгите един път от край до край набързо, нали, нещо ще остане в главата, нали, има повечето не, и след това седни и прочети подробно с водене на бележки, прави си упражненията. Не тогава много повече. На втория прочет, на третия прочет вече почва да влиза в главата. И поне за мен, като чета книги, така работи най-добре. Пак, нали, то всеки си индивидуален, един обича да чете и много лесно се фаща като чете, друг не обича да чете и му е някакво трудно такова да разбира като чете книги. Сега, като му е трудно да чете книги, или да не чете книги по някакъв друг начин, нали, да учи. Да? В Традел хората мотивирани ли са? Някой да, някой не. Или някой повече, други по-малко, нека така кажа. Всеки си има различни такива персонални особености. И то не е само там, всяка една компания, която съм работил, или всеки един екип, с който съм работил, има всякакви хора. Не предполагам, че при всички вас е така. Така да. Ако може всички хора да са еднакви и да са някакви машини да работят фул тайм по 11 часа на ден, и след това да ходят да пият, софтуер ще бъде супер. Направим си секс с теб. Не само ти сега. Така, и тук пак още на тема хора. Обратна връзка. Много готино нещо за мен е, нали, като се ходи на тимбилдинг, аз така много обичам, фащам си всеки, разхождам си с него отделно, води си го някъде, да, в гората или там да се къде. Къде каквото има да плажа. Нали, това много добре се получава, като седнеш с някой, нали, просто се разходиш там 2, 3, 4 часа, колкото е необходимо, почвате да си говорите, ти лекичко почваш така да го подпитваш. Втората, то зависи, нали, човек колко лесно се отпуска и кой нали, колко така се отваря. Беше много смешно става там от залата. Да, нали, смисъл така, като говорите повече от един час, нека да кажа, и вече хората почват да се отварят и да си казват, нали, неща, които иначе няма да ги кажат. Аз лично, примерно за мен си, повечето пъти, нали, ако ме питат директно, ще си кажа директно, ако имам някакъв проблем, но може би, нали, повечето хора не са така. Повечето хора искат, нали, малко някакси да се предразположат в разговора, да се чувстват комфортно. Има и други причини, които са ми ги казвали. Нали, примерно, че хората ги е страх да казват каквото и да е. Или си мислят, нали, аз съм много млад или съм много скоро в компанията, моето мнение не е адекватно или никой няма да ме вземе на сериозно, за какво изобщо, нали, тук да говоря да си го времето. Нали, те, примерно, там главите, те ще го решат, ще го измислят. Хубаво е на всички да се дават думата и да се слушва, защото понякога хората, които са отскоро и, нали, не знаят какво се случва в компанията или как се случва до сега, имат по-такъв свеж поглед върху ситуацията и могат да дадат разумни идеи. И грешка, примерно, на нас по-старшите хора е, че доста често тия хора ги отсвират. Мисля, тия нищо не разбират. И така. Другото, което е, примерно, съвсем скоро половината от екипа на Трейдио беше в изпитателен срок, защото всички са назначени след 1 януари. И не им беше изтекал изпитателния срок и някои хора казват, да, ние сме още в изпитателен срок. 6 месеца. Да, добре, окей. И казват, нас ни е страх, нали, да казваме каквото и да било, или да даваме негативно мнение, защото сме в изпитателен срок. Нали, не знаем как ще рефлектира това върху нас. Тук вече това е
нали, трябва и от менеджмента по-нагоре, нали, да си каже, че прямо фирмата е окей, няма, нали, някой ако каже нещо негативно, няма да го изгоним. Само защото е казал нещо. Само не стига да настъпвам глупости. Но пак, нали, по някакъв начин трябва да тия хора да им покажете, че се чувстват комфортно и вие сте отворени да им чуете мнението, какво му кажат. Което пак казвам, смятам, че не се прави достатъчно много. Друг такъв фактор, особено като работите с програмисти, въобще всякакви хора в IT сферата, всички имаме страшно голямо его. Огромно. Програмисти всички са супер големи такива, нали, богове. Да, богове. Всеки е бог, всеки знае много, нали, винаги си мерят дължината на кода. Така, и нали, това също нещо рефлектира и върху QA-те, колкото по-примерно си старши ставаш и с повече години опит в сферата, предполагам, нали, че ти си дига малко егото, ставаш малко по-арогантен. И като се съберете 10-20 човека, всичките, нали, такива маняци, и вече трудно почвате да си говорите. И си гледате бъговете. Да, мерите си бъговете, мерите си кода и така нататък. Нали, въобще изобщо всеки е сам за себе си. Да, въпрос има тук. Много ли е момент в тези години, когато си бил QA, в който си чувствал недооценено от това, че си QA? Тоест... В смисъл? Да се чувствам недооценен, защото не съм бил девелопър, или? Да. Усещал ли си такова отношение и защо да кажеш нещо по въпроса? Добре. По-скоро не съм усещал такова отношение, но аз съм бил и девелопър 3 години преди да стана QA. И съм имал така удоволствие да работя в компании, в които тестването, нали, на тестването се гледа достатъчно насериозно и не се смята, че това са някакви маймунки там, дето цъкат на клавиатурата или смишката. Нали, ми се търси мнението на хората, ангажират се QA-те още в началото им при планиране на продукта, така че нали, не бих казал, че съм усещал някакво такова негативно мнение към професията. Каза, че в единият ти проект работите по Lean и там още дето хората са взаимно заменяеми. То всичките проекти, по които работят хората са заменяеми. Да, когато един екип от 10 човека, може един ден да няма никакъв QA. Да. Но при нас не е точно така, защото не сме нали 100% камбан. То винаги е някаква смесица. И в момента хората ни те са взаимозаменяеми на теория, обаче на практика не са взаимозаменяеми, защото нямат едни и същи скилсет. Да. И какъв е въпросът? Въпросът е, че това е някаква тенденция вече в пазара. Като цяло, мислиш ли, че тази професия на QA малко или много се измества? Като девелопър, UX, в смисъл има различни подразделения, вече като че ли не се нагледа толкова на политичата? Ами според мен професията се измества от, например, както традиционно я познаваме. Обаче, може би не заради това, че ползваме Kanban или някакви други там agile методологии. Това, което примерно за мен най-много измества ролята на QA е, че в момента примерно ползваме Cloud, ползваме DevOps и в много случаи е много по-лесно да деплойнем нещо, да видим, че е счупено, да го ревърнем и да върнем старата версия и си го оправим, отколкото да го тестваме много подробно. Да, може. Ти разбираш, че е счупено, някой клиент като се обади. Това не е... Да, но въпросът е колко ще изгубиш. Или може да изгубиш един клиент и веднага да ви върнеш примерно за 30 секунди. Може да изгубиш 1 милион клиента. Пак балансирано е. Има компании, които изобщо нямат QA хора. Говорил съм си с един чешки стартап, който продава самолетни билети. Те казват, че единственото нещо, което ние тестваме ever, е дали формата за взимане пари на сайта работи. Ако тя работи, всичко окей, взели сме пари, оттам нататък всичко може да се оправи, в най-лошия случай ще върнем пари. Това е. Да, нали пак то зависи от бизнеса и от продукта. Да. Няма някакви Да. Тоест, ако не мога да взема клиент парите, тогава е проблем. Всичко става. Аз знам, че Facebook нямат и те тестват, доколкото знам, чрез потребителите, които ползват социалните. Facebook, там е лесна. Има много потребители. Пускат на определен
брой потребители, т.е. новите функционалности и теста. И това, което аз знам е, че от 1 милиард и повече потребители в Facebook, 1% винаги са постоянно под някакъв АБ тест и винаги имат някаква функционалност, която другите нямат. Това е. Да. Нещо подобно защото... Да, ама нали 1% от 1 милиард, това са достатъчно брой потребители, достатъчно брой use case-ове, така че да откриеш какви проблеми имаш. Нещо подобно правят и Twitter, само че нали, не директно с хората, те взимат production трафика и го засилват просто към стейджинг средата им и проверяват какво ще се чупи по тяхното API. eBay го правят също така с юзер тестинг. Кой? eBay. Добре, eBay, PayPal прави същата работа. Ами повечето големи, Apple, Microsoft, всичките имат DEV акаунт и какво ли не и може да си вземеш. Да. Еми имаш ли много юзери, може вече си позволиш да го правиш това, ама нямаш ли? Нали по-трудно. Така. Относно, да? сега в практиката си на една интересна компания като концепция, тя те наема за свободното си време. И примерно ти дава едно приложение, ти да го тестваш. Ти си потребител, който може да получава всеки ден различни задачи. Да. Обикновено тестват мобилни приложения. Да. Да, дават им, там си имат нива, на първо ниво могат да им дадат exploratory тестинг, примерно, на второ ниво вече може да им дадат smoke тест, той не е професионален QA. Това нещо, как може ние едва не да се преборим с това нещо и това добро ли е за нас? Защото трябва да се борим с него. Да. Добре, тук въпросът отпред е какво значи професионален QA за тебе. Какво значи професионален QA? Примерно, защото аз не съм чул някой да е завършил в университета и да му пише на дипломата Quality Assurance Engineer. Окей, добре, може би не професионален, но къде може да сте сигурен в качеството на тази маса? Да. Ами, да знам, няма как да си сигурен, обаче пък от друга страна, ако в смисъл такъв на тебе целта ти е нали, да платиш примерно $100 на месец за някакви юзери да ползват мобилния ап, може би на теб не ти трябва кой знае колко повече Quality Assurance. Защото какво ще стане, ако един ап е щупен? Всички имаме на телефоните десетки, стотици апове и всеки от тях има по нещо бъг в него, но си ги ползваме, нали? Мрънкаме прилон там, пратим го някой друг бъг репорт, чакаме да ги го правят, но си ги ползваме, не е станало нещо, кой знае колко фатално, нали така? Така че пак трябва да балансираш колко ресурси или пари искаш да отделиш за тестване и всъщност, ако не го направиш, какво ще загубиш? Просто за тези хора, които са в ап бизнеса, в повечето случаи явно на тях им е окей да не тестват толкова подробно. Честно казано, аз ако пускам някакъв ап, няма да му отделя особено много време за тестване. Освен да пробвам нещо не работи с пари, с фактури или нещо такова. Сериозно. Тук една друга тема така за внасяне на разнообразието в работата, което на мен е много любимо да го правя. Тук казахме експлоратори тестинг, на мен това ми е любимото нещо да правя. Нали, първото е, което е винаги трябва да ползваш продуктите, които тестваш. Това от една страна ти помага да ги познаваш още по-добре, от друга страна имаш и някакви различни use case, защото таргетът на клиенти обикновено е различен от това, което е в компанията. Да кажем за Red Hat имаме нали, всеки ползва Linux, на хората, които са non-technical персонал, задължително инсталирана последната версия, така че ако има някакъв проблем, те си казват. Съответно, вътрешния съпорт там се счита като клиент и се третира по същия начин, по който ще третираме и клиент, който ни е платил пари за продукта. Тоест, вътрешно в компанията, когато имаме проблем, трябва да се отправи, това ни пречи еди как си. Дали ние го третираме с същото ниво на важност, както и ако дойде извън компанията, някой ни е платил пари. Това е което. Нали, не трябва юзерите, които са вътре в компанията, по някакъв начин да ги считаме за по-ниско ниво хора. Нали, те пак са потребители на същия софтуер. Трябва да си ги третираме по един и същи начин. Другото, което правим в трейдинг, там е нали, application, търговия с Forex, търгуваме на борсата. Там правиме тия вътрешни контести, кой ще изкара най-много пари за месеца, с нали, не с истински пари акаунти, но пак нали, хората да разберат първо от самия бизнес домейн и второ просто да използват приложението, да го видят как работи
и да, нали, ако нещо забележа, което не е както трябва, нали, да казвате просто българ. Това е. Друго нещо, което при Open Source правим, аз понеже работи доста по Fedora, там си има отделен Fedora QA екип, който си е изцяло независим. Там имаме Fedora Test Days, те са отворени за всички, обаче хората, които сме ангажирани с това, ние задължително участваме в тях и за всеки ден е казано. Например, днеска, във вторник ще тестаме, мисля, че с вторник и четвъртък всеки седмица бяха. Казва се, днес ще тестваме новата версия на GNOME Desktop. На следващия тест дей ще тестваме инсталация. На последващия ще тестваме примерно нови драйвери за Wi-Fi или за някакъв нов хардвер. Аз тук имам един MacBook, който работи с Linux, има там разни работи, дето не работят по него. Нали, добрите девелопери, като решат да ми напишат драйвер, аз ги тествам. Примерно Wi-Fi не ми работеше както трябва, Thunderbolt не работеше както трябва. Последното нещо, което не работи, вече има драйвер за него, е веб-камерата, но още не съм го тествал. Така че готино е, като имате такива, нали, просто да изпробвате някакви нови неща. И така се разнообразявате, освен това, нали, помагате и на продукта. И другото нещо, някакви вътрешни хакатони в фирмата, или наречете ги както искате, или Bug Fixing Friday, или Bug Finding Friday, ако сте за, нали, само за QA стрикно, за търсене на бъгове, или да автоматизираме тези кейсове, които ги правим ръчно и всеки му е писнал да ги прави, обаче не остава време. Казвате, окей, отделяме последния петък на месеца, само с това да занимаваме с нищо друго. И всеки сяда и това супер гнусно ми е, не искам да го правя повече, сядам и го автоматизирам. Нали, такива неща трябва редовно да се справят, хем да може на хората да им е интересно, хем да се посвършва и някаква работа, за която обикновено не остава време. При автоматизираните тестове имате ли peer review, както при... На всичко има peer review. Да. Ако ползвате GitHub, особено още по-лесно. Нали, много хубаво се работи в GitHub, аз много го обичам за всякакви видове ревюта и pull request и така нататък. И даже дори вече в Fedora голяма част от компонентите, с които се занимават от моите екипи, с които взаимодействам, всички те мигрират в GitHub. Така че вече нивото на интеракция е много по-голямо и между девелопери, и между QA, и между самите девелопери вътре между тях си, и между самите QA също така. Много готино се получава. И сега, понеже, нали, на всеки да се слайдове трябва да има някакви книги, които да се препоръчват. Аз ще ви препоръчвам тези двете. Едната е на Дейл Карнеги, тя е много стара книга, има страшно много преиздавания. Даже последното, тя се казва How to Win Friends and Influence People и последното даже тук е в скобички In the Digital Age, нали, в съвременните дни. Общо взето есенцията на книгата е, че по някакъв начин, като седнеш да говориш с хората, трябва да ги предразполагаш, да им зададеш така отворен въпрос, да ги оставиш да говорят за себе си, защото всеки обича да говори за себе си, да слушаш внимателно какво ти казват и по този начин, нали, ги спечелваш на тяхна страна. Това в, нали, между човешките взаимоотношения винаги помага, когато, нали, някой е на твоя страна или се разбира добре с него, както и приятелче. И другата книга, която прочетох наскоро, се казва Daring Greatly на Брене Браун. Тя е такава повече за психологията. Тя описва това как, нали, да бъдеш уязвим. Всъщност, нали, приема се в обществото като някаква слабост и, нали, описва ситуация на уязвимост в работа, в личен живот, родител-дете. И основната теза е, че това не трябва да е някаква слабост, а трябва да просто да го възприемаме като част от себе си, нали, да го използваме, за да може да се движим напред. Това пак е, ако трябва да се извявате като някакъв по-формален лид на някакъв екип, това може да ви помогне. Нали, вече доколко и дали книгата ще ви хареса, това не мога да кажа. Това са такива от повод към не техническа гледна точка. Книги и техническа гледна точка, нали, има интернет, всички знаят къде да намерите някаква информация, няма нужда да препоръчвам каквото и да било. И последното нещо е, нали, казах, че работя за тази компания, обаче за съжаление не ми остава време да работя всеки ден от седмицата там. Работя само понеделник и петък там и се получава, нали, доста криво, защото през повечето време няма и затова сега съм в ситуацията, която ми случва за първ път да си търся заместник.
Така че ако някой реши да си сменя работата или ме писнало, нали, I am hiring, намерете ме и ще си говорим. Мерси много. Ако имате още въпроси, може да ги задавате сега, може след това, нали, тук, като се поразхождаме напред-назад в залата, да ми ги задавате. А който иска да остане по-късно, може да отидем и някъде наблизо след това за кодира. Това е от мен, мерси много, че дойдохте. Да, кажи. Влезнах в проект, в който тракинг системата не беше пълна с 120 бъга. Така? И понеже ресурсите, както винаги, не достигат,